Това е увеселителен център в мол в Китай. Ето как изглежда мола. Ето това е как изглежда центъра. И има няколко интересни акцента. Едното е седалките за родителите. Много интересен лъщящ цвят направени, малко американски стил. Другото нещо е самите деца, къде се забавляват. Има места с много топки и вътре има много неща, които са свързани с топки. Ето това тук е огромна фуния, през която тя може да се пуска. Това са стълби, които отиват навътре към други увеселителни елементи. И сега ще мина така настрани да покажа още няколко интересни неща. Ето родители тук има, например, как чакат. Ето децата, ето навътре. Сега ще покажем навътре как се служи. Това е някакъв свят за деца, китайски деца.